През изминалата година с обществена поръчка закупихте една машина за метене в градските условия, която виждаме, че вече е доставена, втора употреба и тя върши работа. Виждаме, че града се чисти много по-лесно, мете са много по-лесно. Кога господин Мелемов ще възложим и другите дейности на община Смолян да си ги чистим ние? Кога ще му дойде времето, защото самия вие виждате, че има ефект, нали? Кога? Мисля, че точно тази точка е въпроса и в една следваща, която ще взема думата, да видим къде отиват едни пари от едни отчисления. Имате ли такива намерения? Тук има доста граждани, пък сигурно нагледат и онлайн. Естествено. И какви са ви плановете? Ще се допитаме, най-вероятно чрез социологическо проучване към гражданите на Смолян и след това ще вземем решение. Такова социологическо, което направихте за празника на града, кой е изпълнител да поканим? Така ли смятате да се допитвате? Това смятам, че съвсем различно от празника на града ще наемем фирма, която се занимава с това, да направи сериозно проучване. Аз мисля, че ви се несериозно да се говори да правим проучване за нещо, което е явно доказано, че не е ефективно и твърдо мога да ви кажа, че общината, уважаеми гости, колеги, губи по 1 милион минимум на година от това, че възлагаме на въпросната фирма, да ни правим реклама, да извършва тези дейности. Аз също съм бил кандидат кмет и съм агитирал да има хора за почистване на селата. Но не от този параграф. От параграфите, които ние всичките плащаме за чистота. От такса смет. Оттам трябва да се финансират, а не от тези членове. И да обясня и на колегите, и на нашите съграждани. Средствата, които вие плащате, не данък сгради, а такса смет, са точно за това да се чисти. А не да взимаме от тези средства, които предназначението е да се инвестира точно в такава техника. И ние, ако продължаваме да харчим този ресурс, който по двата члена 60 и 64 са около 800 хиляди на година, се събират, които се депонират на сметището и са точно за това ние никога няма да има общинска фирма. Тоест всяка година ще губим тези пари и те просто ще изчезват. Ние никога няма да си позволим да имаме наша техника, както преди малко господина, който излезе, за съжаление да го чуе, не случайно го попитах, тая машина е нещо много хубаво. Нали, не коментирам колко струва, колко може да си я купиш и колко е излезла на обществената поръчка, но тя видимо върши добра работа и го забелязват гражданите.